Симеон Мечев е един много добър изпълнител на подобни ситуации. Подаване в наказателното поле, право на главата на Симеон Петров, след това удар на Милошев. Ще изпълнява първия корнер за Локомотив София в 86-та минута. Елитон отново на точното място с добра намеса. Подаването изглежда добро. Елитон над всички. Отново пасате на близка града. Там се разминаха няколко футболисти. Бруно Франко е сега. Ще пробва ли удар? Да. Удар на Бруно Франко. Изключително е точно изпълнение. Този път е нещо по-различно. На далечна града е центрирането. Адресатът беше Диме Димов. Само че северомакедонецът остана под топката. Изпечелената купа, отборите в които Христо Янев е ръководил, не са били с на висок статут и ранг. Димитър Илиев. Конте. Даване на Оливие Камдем, на меса в отбрана на Красимир Станоев. Симеон Мечев, който отлично бива притиснат от Димитър Илиев. След това още един жълт картон, който отива